Правилника за училището категоричен. От правилника, първо, той е приет на Педагогически съвет. Той е съобразен с нормативните уредби от всички закони уредби, Закона за народната просвета, правилника за приложение на закона и в същото време член 47 алинея 3 точка 4 от правилника за дейността на училището гласи, че в училището не се допуска носене на забрадки, шапки, бурки и слънчеви очила. Ние сме спазили законовата уредба. Преди провеждането на Педагогическия съвет сме провели достатъчно разговори с ученичката, с родителите. Родителите са запознати с правилника за дейността на училището срещу подпис. И ученичката, също е запозната с подпис. Това е протоколирано с протокол на класния ръководител Педагогическия съвет. Кога е този правилник? Чакай малко, колко деца учат в училище? 378. Всички ли се съобразяват с тези? Всички с изключение на... Всички ли са мюсюлманчета? Всички до един. И се съобразяват? И се съобразяват, да, точно. Как реагираха другите деца и родителите заради този случай? Дойде ли някой да защити или да каже не може така? Не. Не. На родителските срещи абсолютно всички родители са против. Против афиширане на религиозни символи в училището и притеснение на останалите ученици. След като той забрани на нас и на социалните да провеждат разговори, да провеждаме разговори без негово присъствие, преценете. Вие правите ли връзка между това, че бащата работи в главното мюфтийство и решението на Емине да сложи забрадка? Честно? Попитайте го него. Не, вие правите ли връзка? Не мога. Има ли други училища в региона на Вълкосел, където е разрешено ходенето с забрадка? Никъде не е разрешено това. В закон правилник и така нататък. Не мога да ви кажа, но това въпрос не е. Очаквате ли да има последователи, в смисъл да и други деца да се опитат да сложат забрадки, да последват примера на Емине? Кажете ми честно, какъв е микроклимата в училище? Може ли да се стигне до там? Кой може да се стигне? Защо? Така че в едно светско образованието, в едно светско училище, какво трябва да очаквате? Мюфтията, районния мюфтия пред нас преди малко каза, че е склонен да разреши дори и деца с момичета с бурки в клас. Защото това било лично И с шалвари. Сега, значи ние никога не сме били против носенето на забрадка, ами не извън училище. Значи никой не може и никога не сме се опитали да отнемем право да изпълнява религия и да ходи както иска. Но сме опитвали още от началото на годината да намерим компромисен вариант с бащата, с Емине и така нататък. А кой компромисен вариант, който сме предлагали? Предлагали сме в района на училището, в сградата на училището, забрадката да я слагаме в шалче,